must be you and I. It's got me thinking about us more. It's these bright lights, they put me in a daze, and I can't stop but think about the way that you move around up and down on that stage. It's your future vibes. Bright lights, they put me in a daze, and I can't stop but think about the way that you move around up and down on that stage. It's your future vibes. Bright lights, they put me in a daze, and I can't stop but think about the way that you move around up and down on that stage. It's your future vibes. Намали. И здравейте, уважаеми зрители, добре дошли в следващият стрим. Чакай, пусна. На Делумчо. Я намали това нещо, че се чува двойно. Ало, топа изчезна. Демет! Как се намаля това нещо? Барабанчик тука. Един образ, който вие може би не познавате. Някой му знаят от простотиите на FIFA 13. Не те знаят. Стини, where are you? Къде си те пита, бе? В един приятелство. Я да го намали това, ще се чува двойно, бе. Кое, бе? Музиката. Аха. Нема ли от тука, момче? Аз не ти знам техниката, сори. На музичка ли ще цъкне? Аз ли съм? То така. Дигни си крака. Демет. Контролирам. О мага, добре. Защо стримваш този канал? Не стримвам аз, Делумчо стримва, аз съм му на гости и си правим кефа. Така. Почваме. Let's go. На музичка ли ще цъкне? Не, батики. Динг. Барванче, как кажи нещо, бе? Здравейте хора, аз съм Демет, Барванче. това пъс такова, ай си малко ще кажеш. Кое? Така. Я сега кажи нещо. Ехо! Найс, може да намалиш малко музиката. Да намалим. Да, се начерта. Така. Найс. Айде, започваме. Чакай, че чата остана долу. Ще има ли... Ще има драп, да. Да. Станимиров. Пак да ти кажем името, теб те запомних. Аз съм тук за пръв път. Чакай сега, чакай. Отцъкаме сега, бе. Чакай, бе. Не дай варва. Никой да не варва. Освен... Мое...
Така. Изключи играта ли? Искате ли вие двамата срещу мен? Какво направи? Играете едно въз едно. Трима сме! Ама сме трима. Трима сме! Значи вие двамата срещу мен нямате шанс. Ако искате, тъй като... Това много макев човек, Почвайте да залагате колко ще падна. Чакай, аз ще игра срещу вас двамата, но преди това искам да направим едно драфтче. Как няма да ме забравиш? Ще направим един драфт, ще играем тримата от един отбор на Ultimate Difficulty. Съгласни? Не, окей. Така се чуваме по-хубаво всичките. Имаме ли връзка? Само махнете мишката тъпа. Така. Добре. В чат ще избирате ли? 4-2-2-2, 3-4-3 флат. Давайте, избирайте. 5-2, 4-3-3, 4-3-3 дефенс. Други има ли надолу? Най-вероятно. Не, това са 0-5. 5 на 0 ще падне. Да. Окей, официално започваме драфт 4-3-3. Ама има 2-4-3. Окей, що му ставате на мене? Дефенд. Как, капитан? Какво ще? Чакай бе, не го избираш. Вие изберете the best team. И това го има, може и така направим. Какво да без тим? В смисъл да изберем ние отбора. Ние да го направим. Любимчо, ти си избирача. Давайте, казайте. Кой е? Коста, Силва, Левандовски, Модрич. Окей, Модрич. Окей. Чакай, ще изчакам за трето. Така чакам, Модрич първи път. Модрич втори път. Те го виждат са закъснени. Левандовски първи път. Няма да чакам повече Модрич. Модрич трети път, продадено. Така. Ако имаме късмет, Коста. Късно. Добре. Дясно крило, ако имаме късмет за Меси. Как ще да правят късмет? Това е... Няма смисъл да ви чакаме. Вие сте лъкери, защото аз съм тук. Така, да видим. Суарес. Джаксън Мартинес. Майко! Знаете ли какво? Мисля да избирам аз от двора, защото сме трима. Тръгнем да чакаме. Омага! Омага, нереален отбор да става за сега. Време беше да се прецака. Абе, говорете, не дейте мълчи. Чики-рики. Чик-чирик, дай ми ячеми. Демикелис Пауър. Тия двамата, ще успеем ли да вземем нов централен и нов дефензивен от BBVA или да взимам Морен? Взимай Морен, защото си сигурен. Не. Ще взема Жорди Алба. Ще рискувам. Чакай. Прецакахме се, Не, то по средата го е някой напоследък. Скрати се. То в края като някой... Айде, моля те. То по средата, моля те то по средата. Не ни трябва. То ще е по-добро. Ще игра от другата страна. Не, всъщност не е. Фак. Добре, нека изберем и вратара. Между другото искам да ми... Здрасти. Здрасти. Кроко 53 БГ. BG. Вин вратара. Искам да ми кажете дали как е звучението, между другото. Озвучението. Озвучението, техниката, как чувате всичко, музиката, нашите гласове, всякаква така батка. Арва майна. Чакай, мутни. Арва майна. Лено. Библиос.
Кажи ми името. Не, спираме. Хан Станимиров, брате, стига бе, брате. Единият е готов. Само Димикелес трябва да махнем. Тук има шанс за защитник. Ракитич. Матьо, съжалявам. Готови сме? Найс, let's go! Чакай, трябва да попълним другата част от отбора. Не да бъде. Меси и Неймар. Уникален отбор ще стане. Торес, Бентеки или Алкасер? Ел Шараби. Мигуейн. Няма спор. Бентнер. Няма Бентнер. То Бендер. Бендер. Блендер. Пике. Ще го сложим. Галитей. Добре. Така. Пике на Мустафи, някой ми пише. Готови ли сме? Кой ти пише? Къде ти пише? В фейс. Аз бях. Ето позорът такъв е, бе. Някаква модерна картичка има. Няма абсолютно никакво значение за мен. Ще съм това. 185! Пау! Идеално просто. Какво ви кажа? Найс. Let's go! Айде! Я идете малко. Биби. Ти иди малко. Аз с това... Не навътре, бе! Тихо. Оле! Ти троша ли го? Всички ти ти нататък. Се опитвам. Така, сега само трябва... Добре. Кой казва стоп от вас двамата? Стоп. Чакай, бе. Не гледай, бе. Стоп. Бате, това е гадно. Тя ще напръсна. Чакай, не дей ти бързати. Това сме от Барселона, нали знаеш? Кой си отгоре? Добре, се гледа. Само правим контролите. Здравей, HD, най-добрия стример. Мерси, Айхан Станимиров. Казах ми ти името отново. Радвай. Имам странното чувство, че не го произнасяме както трябва Айхана. Имам странното чувство, че тия ще ни напълнат кошницата. Ма не с Как го играем? На Ultimate. На най-трудното. Найзе. Айде, сега ще ги разбивам. Найса. Добре, пичови, готови ли сте за новото приключение в FIFA? Готови ли сте за новата загуба? Кой играе? Много точен, бе. Сега ще има... Чакайте сега. Всички натисни си десна стик надолу. Добре, аз съм червеното. Аз съм светото синьо. Сега ще има Райни. Само си, гледайте си цвета. Ти си тъмно синьо. Аз съм тъмно синьо, не знам. Добре, гледайте си цвета, да не ходим извън... Самия контролер така ми е настроен, не съм тъмно синьо. Добре, да не излизаме извън терена, защото току-що видях. Видялото, дето сега... Не, още в началото! Добре, пичове, работа е да си разиграваме. Помежду си. Така. Найс. Добре, ти си. Та Савамура да ми... Тихо. Тик-так. Не, чисти бе! Чиста бе, спокойно бе. Без за работа, срам за майстора. Бавна работа, още по-голям срам. Кой беше това бе? Някой дойде. Лекичко, вижте. Така. Дай гоше. Давай де, подай. Не там бе. Фак. Ууу, найс. Здравей! Прочети го. Каменандър. Здравей, брат. Виж къв шиш ни забиха.
3 в 1 срещу Ultimate. 9, чакай. Това е по-яко от кооп да играеш с още двама в отбор. Това е уникално, хора. Дайте. Ето ма, виж ма. Горе. Виж ма, с Неймар съм. Фак, не така на крак подавай. Чакай, ще направим тим пресинг. Изключвай телефона. Съжалявам, тичове и... Аз си... Девумчо, мерси. Няма ли едно сърчице за барабанчик, бе? Не си заслужил. Между другото, вчера стримвах, много малко от вас дойдоха. Следете горе-долу така, той утре да е и после Даскал. Неймар. Аз съм долу. Лемет. Това не е ли фал? Ох, добре. Подай. Лекичко. Так, не мога да смени играч. Пак. Давай. Добре. Песи. Пал ти си. Чакай, че аз гледах чата. Не знаем песента каква е. Соре. Ще вкараме място да излиза песента. Той Делумчо вкара, бе. Ага, да, бе. Какво е? Имаш една програма и само да трасвали да вкараш. Внимай, песните издеш тайм-аут. И една майна от мен. Chris Games BG. Окей, чакай. Стили. Какво правиш, бе? Майко. Сега стана. Изкарвам го. Леко. Лък. Знаете ли какво? Пращаме напред. Чакай. Кой ще беше газъл, ей, нещастник? Стига, бе. Готово. На бати цървула. Колко беше това? 10 минути? Идейте, вземете защитниците и ходете напред, бе. Бе, аз това гледам. Оле, как ми вибрира джойстика. Не знам, каква греда ни набиха. What? Стига, ле! Ай, хане. Много лошо. Дай. Ето ме. Какво му кефи му казват името? Не знам. Дай, надолу. Шут. Дуспа! Аз ще го. Добре. Ето, че ще изравним, ако ние пропуснем. Ох, и аз се бия. Така, само да не лагва. Къде да я бия, момчета? Казай ти бързо. Милиония бъга. Ляво. Найс. Хайде, братле, ви кажете името ми си. Марто, братче, сте ме познатника. Барабанчика е дик, ми до някъде. Яш ми... Let's go. Дика, нали? Васил правилно му каза. Не бе, базика си, тук е за майтап. И за дико е. Да, мен напоследък псувна болест ме хванала. Какво да правим, че... Не! Добре, че и те са калитковци. Добре. Това е Ultimate, ние сме трима, което е най-трудният вариант. Steam. Какво? Така, с Пресли, мисля, че... Пресли? Да. Малко ще разтегля играта. Виж ме, ето ма горе, лекичко.
Не така. Демет. Ти пък го направи. Браво. Ето, трит. Стримва ли вече? Или стримва съм? Няма се стримва, няма 8 часа. Кой е това? Един. Кой е това? Един печал. ОМГ ще ни вкарат по най-тъпия начин. Своите нещастници. Нищо, ще правим като лев студент. Цъкай. Неймар. Оба! Много е кек тофин, човек. Това е лудница. Давай, горе. Ще я центрирам. Да. Той ме изблъска. Фал. Имам предвид, че от там не знаеш сигурно. By the way, той ми каза, че днес може и да не стигне. О, чакай сега ще. Как е истинското име? На кой от тримата как му е истинското име? Ще стрелям. Стреляй. Това ще е гол. Така. Дайте назад, не дей вика така. Давай. Мен! Аз се връщам. Така, добре. Да, ще купувам нова видеокарта и ще игра Арк. Ама само като аз си ли купа го нова пазя? видеокарта. Това не е гол, бе. Давай. Искам да попитам Steam, нали ще си купуваш нова карта за да играеш Арк? Ще си купи, но няма пари, момче. Една игра. Една много яка игра, човек, много ще изкефи. Трябва да я видя. Динозавърчета. Няма да тръгне никакъв шанс. Никакъв шанс, човек. Тя е на най-такивата компютри. На моя Лаги. На моя ще тръгне. Има възможност, да. Голяма. Какво ти е видеото? 3 гигабайтово AMD Radeon R9 280. Не знам. Давай! Бях се откъснал. Ето ма, виж ме. Аз съм горе. Ето ма. Давай излежиш. Няма, на тази игра не стават. Ето ма. Модрич. Фак! Това аз мислих, че ще мине, бе, човек. Аз се ръщам. Чак сега видях това, чата, извиняйте, чай сега се загледах, не знам ако пресли стрима дали ще дали ще участвам в стрима, в смисъл ако имам възможност аз, ако звъннат. Вау, тревички. Играем не по-лошо от тях. What the fuck, виж тревичките, що са бели отгоре? Защото... така... Яка ли? Не ми кажа, че това беше край на матча. Не, това е половина. Много гадно се базикаш, човек, че лути си. Crazy man! What? Дръж го! Майка ти. Пак, Оле. само аз съм. Оле. Браво! Не знам, това беше жълт. Това ще бъде жълт картон. И това също. Не, това не е. Ето ма, подай. Горе. Добре. Няма да го миниш. Цъкай назад. Кенни Орен каза, че фарка ще ми трябва. Виж сега. Това Кенни Орен до някъде не показва нищо. Така. Давай. Джаксън Мартинес, какво прави там? Извеждаш. Ето го! Ей! Пак. Трябваше да я бия сам. Ето. Дай долу. Центурирай. Damn it. God bless you. Келешки. Задна града, чисти. Фак. Не дей така прави, че шпагачи в наказателното е. Да, верно, ще да дадат. Горе. Аз съм горе. Виж. Браво, бе! За новия комп почти всичко ми... Добре, значи...
И аз съм с нов и затова и стримвам. Добре, аз съм Не, той е абонат на Пресли. Защото има специалните емотиконки. О, да имат жабо. Кой го бира? Още един би трябва. Добре. Кой го центрира? Лекичко. Два баба. Къде гледам бе? Горе в ляво. Долу. Е тук вдясно. Ето. Идеално. То вече Точно това е. вече Що направо виждаш едното. мрежата? Не знам. Найс. Внимай, подайте. Няма на кой? Защо няма халфове? Долу. Исках на белун това. Пакосник. Това мъже от картон ли бе? Аз сега ще ги пазя тука. Как е? Хавата. Хавата. Си тъп. Ще си да изчуя хавата ли това или хева? Добре, идеално е ко. Халва. Ректос. Какво е това? Никой не. Ето ме. Така. Фак! Какво имаше? На мен кръка ми изтръпна! Рек. Играй бе. Игра. Нали? Дадах да би на някъде бе. 25 човека. Добре сте ни дошли. Час да не Футбол. Еми футбол, защо пък да не? Всеки с вкуса си, брат. Пустиняк. Пустиняк, откъде си бе? Брат. Точно за това питам. Бъде... Грачанска стрита. Демет! Подавай де. Накъде? Не знам. Горе, къде горе, е горе. свободен. Така, добре. Ще пусна такинг. Няма да мине, бе. Горе, горе, извеждаш нататък. Бате, на тази фифа не мога да ускориш. От Сандански, що? Ебан ни види. Не съм споко. Кажи го, Найс, що найс. сме. Ебане. Ебане. Найс, найс. Майко, каква стен? Найс. Добре, това е Ultimate Difficulty. Лелей! What the fuck правим, човек? Това е, може би, най-добрият матч кооп, който съм играл. Найс, найс. Стим, ти си бил добър, но... Това не бях аз, това беше барабанчик. Барабанчик е вкара, аз му асистирах. Стим даде от тъча. Ама карате се като Shadowheads. О, Караме се. не знам. Мусюни и Мар. Аз викам се затворим. За доспити ли ще чакаме? Ултра дефенсив. Не, айде да вкараме още един гол. Не защото- можем! Можем, виж, че го вкарахме. Кой е той, бе? Ми някой бе. Някой от всичките. Ето О, го. не. О, fuck you, е. Това ме гледа! Найс, найс, найс. Отървах се на косъм. О, така е по-добре. Момчета, пращам напред. Прощай. На ултра дефензив го ядем. Фак. Айде, прибори се, Влез дай! му, влез му. Не дей така, не дей. Айде, вярвам във вас. И ние не си вярваме обаче. Найс. Уж Айде, някакъв вярвам сън. във вас. Че това го прочети. Аз бих ще го кажа. Black Fan 4. Мерси. Да, вярвам във... Няма нищо, ние не забелязвахме. Питаш мене поне. Аз няма да пресирам. И аз сега така седа отзад. Отзад е по-хубаво. Абе, Не така, не така, не така. Момчета, няма никой в наказателното. Пак ли града? Да, ще има нещо друго след... Не, За не. сега не... то бел е батото плана. Трета града, Юдия. Добре, оцеляваме. Какво правиш, бе? Мога. Аз управлявам. Добре, подай. Който е. Аз викам до 120 минути да си разиграваме. Лошото е, че не можем. бе, как може такова Видя, нещо, нали? бе? Видя, че не... Апа, аз ще влизам в наказателно, поглед го покрийте. Покрийте го, бе! Как са покривото и нещо? Не! Цял звяр това! О, маго!
Между другото, ония втория го беше много як. Да. Бати асистент. Бил, добри сте много даже. Това е на най-трудното ниво. Найс. И сме трима. Напред ли да шивам? Подай я с пас. Горе вдясно. Добре, сега. Вика, добри сте много. Особено аз, дето FIFA не съм цъкал от панти, вика. Добре. Мой подеш някъде. Не там, бе! Иска да горе. Аз ще ходя. Сейти в наказателното. Добре, няма никой там. Не, покри! Yes! Добре. Ще издържим цял матч на Ultimate 3 човека и то 2 на 2. Те века. OP. Чакай, ще ги бием. Фак. Няма да ги бием. Аз го пада. Аз ще стос. О, хайде бе. Фак. Тя какво са ми се разиграли, бе? Чакай, аз ще ходя в наказателно. Аре, мах се от тука, бе. Чисто. О, добре, че бях там. Фак. Добре. Демет! Край. Мача ли свърши? Аз мисля, че дъсва човек. Ще има ли продължение? Да. Малко ни доминира. Трябва да Добре, направим се малко държим. смени. Добре. Модери, че излиза Искам да много видиш отгоре. как чата е Искам. тука. Искам да го видиш как е тука. Панти вече Като от цветове на имената. различи. Да. Трябва да сменим и то. Същия. Това второ полувреме, да. Аз викам и Жереми, ма тя да махне. Да. Сократис. Виж. Или да сложим на уред. Ауе, завърши работа. Много спаси. Ти от се, бати, пича. Почваме. Не се прозява. I'm ready! Дай ми само водата. Не се вика прозрява, верно, че мога да спа по всяко време. Вие за какво мислиш, че закъсня стрима? Звъна му да идва, вика, сега идвам. Че спак? Звъна след час и половина, викам, какво стана и той, сега ставам. Още ли сме? Пичо, дайте да държим за дуспи. Ще успеем ли? Не дай уди ги присира. Какво що? Синия, кой е тъмно? Аз. Отивай. Не всичките! Добре, ще бавим времето. Ни дей такова, махна фифта. Майк на кибата ли? Добре. Контролера ни деактивира, момче. Така, чай, че изгубих контрола. Нещо, чата се бъгна. На дуспите Steam ще пропусне. Няма стигне. Със сигурност. Не отричам. Браво, машино! Виждам Неймарчо. Подавай де! То подай. Директно трябва да подаваш на тази фифта. Айде. Няма бавене, момче. Няма ли. Темет! Това, ако беше Тука на 15... няма тая, няма оная. Ма и Реал Мадрид не са базика, види как нападат, да не се... Чакай, не дей. What the fuck, аз си задържам тук, нали, лекичко така. Да им взимам топката и то си такова пас автоматично. Абе да, вземи я. Добре, момчета, може да седим като Челси, Оле! но ни вкарва. Не, стига бе! Добре, сега е момента да атакуваме. Ало от так. Не. Чак толкова атаки. В този чат има хиляди хора. Чак. 28. Окей. Давай, горе. Центрирай. Ей! Това Ultimate Difficulty не се възика да му се мени. На това ще контузии. Направихме смените. Ти от дашборда ли играеш? Да. Що? Давай. Дай от... Найс. Това вратарчето е голяма работа. То си го купа на FIFA. Ние вчера с кой играхме? Край на първото. Сега толкова.
Имаме ли шанс за късмет нещо? Пускам ултратакинг. Чай, бях ли единия по средата аз? Да. Там е селянino. Някакви се влюбят. Чакай. Да. What? Сок. Горе. Ай, то се контузи. Внимай. Давай, върви. Подайте си хубаво, защото имаме контузен защитник. Демет! И още не се оправя. Сега ще куца. Като ми нормално. Така правя тим пресинг. Давайте момчета. Отдолу някой повторя ли? Аз отивам. Да. Фак! Те па отгоре. Добре. Хай прешър. Добре, айде. Давайте. Подавай. По-бързичко. Само темпо. Ари, момци, можем. 7 минути. Кой ще го Ти прави? да Аз надбягва, отивам бе. нагоре. Отиде. Калитковци! И вие ни струвате. Давай, бързо. Някакво много шибано това подаване. Демет! Защо влезнах във вратата? Защото не гледаш. Какво става, бе? Не знам. Давайте, подавайте. Топ, Бързо е там горе на крилото. Давай, ало. Има 3 минути, някакво губим вече. Я се скъсах. Нещо. Давай, такова и нататък, силно. Праща. Отправиш. Еми, ти каза силна масница с пас. Защо? Майки, Разби ми надеждите. Добре, давайте. Пак много издържахме. Стин пак пъва на стримовете. Fuck you, е! Кой играч на мача? Свърши ли мача? Да. Стигала. Трябва да е вратаря. Вратаря е нашия 8 само. Колко са спасявания? Има 10 била. Кой играч на мача? Сигурно нашия вратар. Така, какво ще цъкам? Кой искате ли да играят срещу него? Не, аз искам... не дай бъде. Му върнем, чакай, че си разкам това. Аз срещу вас двамата. Не, аз то не мога да се разбера. Да, ти вие двамата срещу него. Аз нищо с него. И всъщност, извинявай. Чакайте тук, че почнаха да се обиждат. Пак драфт. Окей, айде още един драфт. Формация, 4-3-3 атака. Айде дългото! Това ме се играше матч, окей, не ви... О, мага! Какво? Туре. Суарес. Рибери. Аз слагам Има 5 звезди. Още си така. Оле. Имам 5 звезди. Там те играше матча. Васил, какво не? Играйте 1 в 1. Ами трима сме, там е проблема, не може да се разберем кой срещу кой. И кой няма да играе? Или кой ще бъде тим с друг. Или 1 в 2. 1 в 2, ама... 1 в 2. Играя ми се сам. Суарес вика. Да, но Рибери има 5 звезди на финтовете. Суарес. Ама Суарес ми омръзна вече, играя само с Меси и Роналдо. Избирам Рибери. Плиз, Левандовски. Мюлер или Обамеянг? На Обама. С Мюлер не съм играл, с Обамеянг съм играл. Меси. Меси, Аржентина, Барселона.
Трябва да пренебрегна Яя Тори. Трябва. Съжалявам. Яя. Шинджи. Няма кой. Той Стини без това не е... Финтаджия. Какъв финтаджия, бе, човек? Аз се спъвам в краката си, бе. Финтаджия, вик. Спъвам си Шегаджия. краката. Припъвам се, айде. Настъпал си крака. Чай, че ме стресна. На нещо друго ще стримаш ли? На нещо друго ще стримаш ли, а нещо друго? Няма да стримвам на нещо друго, Карвахал или Хуанфран? Господа? Случало. Перес. Късно. Бартва или Стефан Савич? Барт. Цика блаут. Сука, блядь. Иди нахуй. Ебати късметлията си. Що е? Заради драфта? А, Сметлия. Пил. Не е лъжно, да. И сега чакам за Гюндоган CM. Гюндоган. Ето, виж къде ми шагва. Майко! Познайте кой ще е играч на матча. Значи Гюндоган, той е тук, трябва да е. Кастро. Ай, ляк. Готови сме. Еми, айде да смениш още стрима, там уния червени линия са мана. И на сръбски. Дайте на немски сега. На немски може, освен на сръбски. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Много хубави играчи. Това на Вярно е френски. Айхан Станимиров. Това е на френски. Я го кажи пак. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Я кажи нещо друго. La puta madre. Това е италиански. Жуникета мер. Жуникета мер. Това на какво е? Суфле муа. На немски. Пак на френски. От 2 години само това научих. Вие сте болни. От 2 години само 2 изречения и то са псуви някакви. Каже още наш му тегна аз на български, ама как си знам. Не дей. То на български тръгна е рота, вин. Кой знае... О! Стига бе, човек! Кой? Суарес или Левандовски? Левандовски би се вързал. Имаш ли GTA 5? Да, имам я свалена. Крак. Нямам я купена. Лева. Да го пуста към или Мюлер? О, мъни. Лева. Няма мъни. Мюлер ще бъде резерва. Айде. И сега ще ми спадне Роналдо. Да бе. Не се падна Роналдо. Суарес. Суарес няма да се върже. За какво Суарес? Ето от ляво надясно втора Лева. нома кефи. Много ясно Васил. Лева. 30 лева. Лева избери. Аз вече го избрах. Бендър. Why not? Или Миранда? Миранда. Нека да е Лалана. Никога не съм го избирал май. Как? Габи. Габчо е. Габи това е. Не го ли знаете? Да бе. Облак. Ще взема Буни, защото е OP. Небесен. In life. Ханданович? Имаш познания за FIFA и за футбола, ами играе от 10 години. Това е най-шкъв стратегия. Где е бабуко? Къде е? От 10 години само това правя, бива и да няма. Нека да правим сега. Може да стръмваш някой път на GTA 5? Може. Айде си това. Ама... Follow. Follow ни Не се за един мъжа. акаунта, за това. И интуиция към Chemistry. Естествено. Ти направи ли ния работи за фоллоу? Добре. За фоллоу.
Не си излизат. Не. Та фак. Как ще разбереш за някъде пълно? От ония сайт. Без ми го даде вчера. Така. Той излиза ли статистиката? Само нашия вратар е Ало и Меси е на 7. Но нямам Дани Алвеш. Така че не мога нищо. Оу, ще са Масчерано или Масчерано. Имаш ли купе на някоя игра? Няма крадени има. Ще падне Кейнспри толкова са Масчерано. Смисъл той ще бъде на 7. Да, на 7. Така че играем с Бартера. Играйте малко. Да. Чакай, че имаме малки проблеми. Аз имам големи психични. Между другото, Делумс, който ми това ще купи FIFA. Това е FIFA 16 демо, безплатна е. 15-та я има. 15-ката има, между другото това е човек, който ми подари Battlefield 3. Между другото, който иска да играе с мен на 15, я кажа Евки, че вече не мислите на 15. Има демо на 16. FIFA 16 е демо. Няма Да. още излязла Това цяла. лето от Лабджина. Цъкате. Разбирате се. Аре, виж колко червени Free идеи. to play, да. Точно така. За момент. Време е за мейнджър. Чакай да видим. Ра Мартинес. BPL, няма ли такъв... Няма BBV. Ако имаше BBV, щяхме да сложим Масчерано и ще да е на 8. Иначе ще слагаме това, защото никой друг ни не върши работа. То не че това не върши. Няма ли някой аржентинец? Или немец? Я гледайте, няма. 185, пак е добре. Идеално е даже. И имаме 5-star скилър в отбора в лицето на Ривери. И имаме Меси от другата страна и Левандовски отпред. Просто уникален отбор. Айде, почваме ли? Абе обаче, мърдайте. Така. Ти... Кой казва? 3... Ето това е шанс. Ривер Плате. River Plate. Ривер Плейт. Да. Деймет. Не мога да говоря английски. Това е контролет. Да. Малко ще да ви седна. Леко бе, не припай микрофона бе! Махни тази мишката. What? Аха. Опре език. Опре език. Защо пак го правя това? Абе бе човек. Мръдни ми това тука на лъта. Да. Махни мишката там. Много добър. Аз напишах English миш. имаш стил. Много добър Чакайте, играч. няма да играем на Ultimate. Абе на World Class, малко по-реално да е. Защото колкото и да вкарваме на Ultimate, на последния матч 2 гола, все пак Карва ли е с тим толкова? аз само като игра сам един път съм видял. Айде, включвай. Ще ходиш ли в София с другите от пакта? Между другото, да, за тези, които не знаят, на 15 септември, това е други ден, във вторник ще има събитие с Next TV пакта. Подавай! Майнкрафт събитие. Оле, няма да играем бе. Та, аз не знам, може би в последния момент ще разбера и не съм сигурен, че ще дойда, нищо му обещавам. Сигурно се надявам да дойда. Долу. Те са много лесни, така са дървени някакви. Евате, минал го и месец се спаря. English. Много добър English имаш. О, то е уникален в английски. О, да. Това е някаква машина просто за говорене. Уникален. Англус. Чакай. Ето. Къде? Уху! Да. Ето, подай. Исках да се изрежа от там. Оу! Това беше... Ето долу. Режи. Ой, аз виж къде съм. Найс. Аз изобщо не видях, че съм с някакъв нападател, който беше до вратата. Няма нищо. 33, вече минахме 30. Хайп. Давай. Чакай, Демет. аз ще центрирам пак. Демет. Дайте назад.
Оня дет му псува на сумата езици, къде отиди, бе? Той не те псува, ми просто... What? не може. Какво? Избих я, ама. Не! Чакай. Сега ще подем отгоре, така. Аз отивам да пазя долу. Минутата е 13-та. Мяу! Оле, добре, че натиснал бутов, човек. Никой няма ми се реже във вратата. Найс. На вратаря. Шивай. Ето ма. Чакай. Пак. Давай. Омага! Това трябва да е червен картон, човек. Отзад ти ми спира атаката. Тик-так. Жълт. Тут малко зелен, бе. Нещо... Ходил ли си скоро на учен? Майната. Ето го отгоре. Не, бе. Отиде. Аз ще го покрия то. Следващия път. Омага. Не. Сам съм отзад. Вратаря, окей. Мануеличо. Някой. Оле! Ой, на баба! Какво става, бе? Нищо става. Какво, бе? Не. Това матч нещо... Личния върви. Кут съм израл. Куцото магаре, не? Айде, бе. Лаги забива отнето ти е. Другите как ни забива, бе? Мамуко. Абе, дайте да се стегнем и да ги потупаме. Добре, ще направя тим пресинг. Не ми е отнета, не знам, не е от нас също. Само ти се оплакваш. Да. Какво? Това нормално, бе. Гати спирането. Подайте малко, добре си я, не забива, ето виждаш. Не е от нас, съжалявам, пич. Какво седи? Нуля, бе. От кой град си? Пловдив. Дай си върви супер, естествено си върви супер. Как си? Базика. Лад, защо там? Между другото подава където си поиска. Не е вярно. Ами, окей, ама тази съвсем друга да натисна го. Някакъв път само. Случи се, викаш. Да. Да, бе, оправи се. Окей, значи проблема е бил... Не знам кой. Нещо е станало. Може и от Twitch драма, между другото Twitch напоследък. Нали са, нали YouTube отвори гейминг YouTube и там също може да се стрима. И стават една голяма конкуренция на Twitch. Вратачето. Тия само с центурирания гати суетите. О, вземи този блок. Много артист. Това е право. Кажи ми името и Горе вече се вдясно. маха. Майхан Станимиров и стига ни изнудва. 1000 пъти вече. Защо, бе? Стига, бе, стига. Така, давай. Абе, 12 годиш. Ето ме. На колкото... Я всеки да напише в чата на колко години. Така. Да знаем каква аудитория ни гледа, да знаем какво да правим. Ето да е, подая. Да, ма. Исках някакъв по-навътре. Ето ме, горе. Да, на Рибери да е, моля. Изключи го този телефон. На 17. Найс, ама... Бързо. Ало. Има разговори. Найс е окей. Малко разговори, какво ма. 13, 16.
Нека поне слушай музика. Кажи нещо, човек, какво мучиш? Оф, знаеш как ми се спи? Стин е на мое място. Ко? Фу! Ми казваш. В твоя канал пише, че стримаш. Аз съм най-малкият. А защо Стин не стрима като на неговия канал? Затова- Защото Twitch предава функцията, опцията да хоствам стрим и в момента аз хоствам Just този стрим. То Марки обаче е много яко. Той ли сте пичове? Той ли сте за какво няма? What the fuck just happened? Та, колко... И горе, Марто долу, верно ги разбива. на 10-те. Половината излъгаха. Възможно е. Стената напред, пред сперея. Ха-ха, той ни не видя. Давай. За какво лъжат на колко години са в крайна сметка? Не знам. Ето го, ето го. Комплексира. Давай, виждам. Виж къде търча. Не мога да ти я дам там. Долу, подай, така. Вътре съм. Сентуи ме не гледай, човек, натиснах го! Преди 6 дена ги направих. Добре, и аз не лъжа. Окей, няма значение кой лъжи. Лъжите себе си. Бат. Сериозно ли, бе? Се тая. Ти не кога ще направиш пълна... Майна си ти, бе. Кори реалност. Аз сам не играя от 2 години вече. Един шут, един гол. Еми... не един шут. Така е футбол, момче. Кагава ще го махна. Много е малък. Мюле. Не лекал го. Ей, Шинджи, каква съдба. Чакай, аз отново си мисля, че съм някой от вас двамата. Дека ще путам на някъде, ма не става. 2 години. Не! Аре, бе! Е. Уж натиснал го да издева, че го хвърля този джойстик, Двама, бе. значи аз, Делунчо и Стино играем джойстици, барабанчик играе с клавиатура на PS3, на Майнкрафт, не само на FIFA. Чакай, аз не играя Майнкрафт. Той не играе на Майнкрафт. Ние сме тук преди Лумчо, да играем FIFA. Салиф Осман. Какво стана? Майнкрафт не игра от 3 години. Ай, стига, бе! Абе, много се бавиш, бе. Ние падаме 2 на 0, бе. Не. The comeback. И верно 2-0. Кога направих първия гол? Първото, бе. Имаме късмет. Правя. О! Rocket League нямаме купена. ЗДР Z02. Стига за един месец, що не направи нещо къде оригиналност. Даже не играх 1 месец там. Дайде. Трудно. Защото представи си, имах работа. Чак сега. Не знам какво ще направя. Човек! Как не се вържа един, бе? Това ще е разгром. Този матч направо... Ние по-добре да бяхме играли на по-трудно. Те се наубиха. Размазаха на направо. Колко са? 0 на 4. 0 на 4! Айде поне едно гол. Чакай, че, чакай. Стин, ти... Не гледам, добре. Не гледам. Спирам да гледам чат. Ти играеш на Android. Няма време за такива. Ти игри играеш на Android, ако е за мен е FIFA игра. Горе. Само FIFA цикам аз.
Абе стина, засяках ви някаква плавеца преди доста време на Майнкрафт с Делумчо и пуснах един епизод и там бяха някакви спаунери. Да, това беше един мап, как се казваше мапа? Някакви ирки и отчесто и минахте при спаунери, ама не чупите и се искате да спите. Чакай. Как се казваше мапа? Значи сте сме играли мап Diversity или? Diversity ли? Diversity. Имате ли CSGO? Стино има CSGO. Аз съм CSGO. Аз имам FIFA. Какво правите, бе? Добре, горе, да дева тъпата игра, дева. Стин да и накрая, какво съм правил? Виж сега. Чети там. Чай, че не мога, как да чета като... Цъкай, играй се. Играй, бе! Аз съм. Първо, какво? Кого хейти от Steam, бе? Кампанията ли, бе? Кампанията ти. Кампания, бати олигофрените просто. Значи, кампанията с хейта към Steamway наистина го съсипа. Унищожима! Морално! Психически! Легна в депресия цяла седмица. Играем на компютър, като да не повярваш. Между другото, наистина, като да не повярваш, защото вече почти всички играят на конзолите. Найс, върви напред. Върви, давай. Подай пак. Ай, стига, бе, човек! Имам слушчи... Господин Steamway, как се чувствахте по време на кампанията? Перфектно. Не. Ох, ноя. И накрая какво направи? Напусна го и каза, че са те хейтили и не само може ли да играят. Играй. Какво? О. Не съм казал, че не могат да играят. Казах, че сте хейтери. Ето, не така, не минава на тази FIFA. Всяка FIFA Искам да играем едно в едно, моля ви са. Всяка FIFA номерата са различни. Та е по-реална смисъл, по-бавна е като геймплей, като всичко. Пасовете не са толкова нереални. Ти не знаеш, че харесваш футбол. Не. Просто е така на FIFA ми е забавно, когато има повече играчи. В смисъл... Не съм вратаря. Някакъв доносник. Един чан. Just kidding, Чупиш. Горе. Това е гадно, на FIFA 15 ден вече постоянно ти казвам как да играем. Какво? Напротив, нещо си натиснал да не трябва. Хайде, Фак, вече ми писва. Меси този матч абсолютно никакъв го няма. Да и верно, че никаква Меси с това. И Рибери имахме. Кога е? Защо? Нищо не Още чупиш Gold Iron с Fortune 3. Добре, ама не забелязах, че... В смисъл изобщо не прецених, че Gold и Iron не са такова с Fortune 3. В смисъл... Лекче, да. Вие трябва да сте бати бебишоците, в смисъл да ни оцените една човешка грешка. Ето го горе. Абе не! Меси има предвид. Аз сам си подавам. Айде. Мани се! Не, те как са ни затворили, не знам, по-хубаво играем на Ultimate. Моля му троши крепата. Не можеш. Виж куда е. Който е там. Какво правиш, бе? Чакай, че се гледам в чата, човек. Никой не играе Clash of Clans. От чата. Демет! Сега моят телефон ли звъни? Демет, да. Оле. Защо тогава си изгрешил на кън... Защо да кътнам? В смисъл... Има ли смисъл? Какво е кътнам? Да го отрежеш. Кой е срещу мен? Да, аз. На другата Защото сме лайф.
Ало, за сините бутилки. Така, ай, срещу. Да, бе, с малко. Казвайте стоп. Стоп. Давайте ми. 10 минути на съм. Стоп, Не бе. стоп. Бич. Абе да не е така, айде. От мен Найс. да не е. Вие сте Челси, аз съм Барселона. Давай да избирайте екип. Найс, Чакай да опреси. Добре бе, ма, наказвай как трябва да натискам. Махни мишка. Тряпани език. Не е на дефенс. Дай един път нататък. Да. Да. Айде. Не е на тул бътън. Това означава... Къстъм. Алтернейт. Те са стане път. Стигни дели на колко сте? 17. И то тук до нас също е на 17. Може да ни ги е направил. Да, бе, за барабанчик никой ни получава, е твой роден ден, да. Айди бе. Играй! Махни мишката. Махни мишката! Верно е. Леко с микрофона. Че аз бях в психоза с това, вие улили сте. Не знаем. Майнкрафт, FIFA. Ко? Няма перфектен човек, just say. Естествено, да и... Само ние трима. Добре, аз съм Барселона, те са Челси. Колко бити ти е компа? Колко бити ти е компа? Windows. 64. Павлов, дай, сега ще ръшна. Къде ще ръшкаш? Това да не ти е FIFA 08 бе. Или PES. Оле, колко е яко сега да играеш сам, чакайте, че не мога да свикна. Точно не се рез десятка. Не. Особено когато пасовете ни ми минат. Споко! Само Барса. Окей. Здрасти, Как кажеш? Газарчо. Сука, Б. сука, б. Дай тук. Давай. Шибай напред. Добре, определено насраха и двамата. Но и аз мога да насера, ако моите така играят. Аре. Виж, Давай. Това знаех, че така ще играете. Стини играе Майнкрафт. Стин играе Майнкрафт, ами когато е в него стрим, ще цъка Майнкрафт. Абсолютно. Ама в момента не стримвам аз. Не съм у нас. И тук Няма Майнкрафт на компютъра. Да. Що ми взимаш думите? Стин играе Майнкрафт, ако изпамиш, Дай. само Челси, добре се тая. Няма значение от кой сте, просто го правим за фъна. И аз всъщност съм повече фен на Реал, отколкото на Барса. Давай. Особено. Газарчо, на колко си години? По-силно не мога да чуя. Газарчо, на колко си години? Върви. Само в тъч излиза. Ние така ще вървим. Това няколко метра напред. Не да има. На 11, ясно. Аха! На 11, окей, на 11, ама сега Реал как се оправят без Касиас. Касиас последните години не игра така голяма роля, че чак да питаме как се оправят. Бих казал аз. Меси! What the fuck? Гледай! Гледай го път, тия седят. Тия седяхте. Виж! Уоу! Това не го очаквах. Не, този матч става някакво нереално, в смисъл... Не мога да разбера кой е стопката. Аз дори не знам какво се случва. Добре. Охо! Не! Гол! Автогол, между другото! Не, авто. Не, брат. Сани и бай мамата. Ето е, това е. Стига Майнкрафт. Това е. Не дей.
Ако още малко по спами VC5 ще бъде тайм-аут. Стигате вече. Идете сега с карта, и аз съм лескар. Не се карайте. Видите са. И тримата сме лескари, между другото. Не мисля, че има голямо значение в момента. То става Майнкрафт. Давай. Damn it. Не. Шути! Само Левски. Здравей, Айхан Стенмиров. Отново си тук. Като да ни повярваш. Той е малко като Владимир Гаджев. Го има ту, не. Не. Много се забатачи. Давай. Марто 7. Давай бе, не така бе. Така, вижма. Не бе, не там бе, трябваше горе бе. Долу. Ти горе, долу. Стига бе. В момента феновете на Челси в чата сигурно се срамуват от нас. Чай се срамуват, защо бе? Само Барса и Челси, Дуспи, можеш ли финта Рабона? Мога фейк Рабона и след това Рабона, ама не ми се открива възможност. От английските отбори, от Юнайтед. Английските отбори трудно. Аз да ви питам от Много макефти Арсенал и Ливърпул. Да я знам. Английските отбори нямам такъв изявен фаворит. Аз. Чакай, много по време ли минахме? Да, тук 4 минути по време. Хайде бе, чакай, аз не разбрах, човек е гол на другата страна. Чакай на другата страна тръгнеш. С гърбля удари бе. Браво, оле за Стинлей. Стинлей. Стинлей, беге. Стинлей. Бобслей. Как се чувстваш? С фасул. С наденица. Чуе, вие разбирате ли какво е? Забелязвате ли, че абсолютно винаги че абсолютно винаги преди Даскал играем FIFA? Да, подай. Защото тогава излиза. Това е такова. Подай ми къде. О, Миниле Канакарадис! Охо! Как е? Помната от едни други стримове на това е човека, на който винаги разчитам дали стрима лаги или не. Между другото, тебе те помня от други стримове и още тогава се беше фолоунал на моя канал. Аз съм барабанчик, здравей. Да, имаме и нов човек. Стин, за кого си? За Реал, The Best, The Bad или за Барселона, The Best? За мене. Стино е. Има клип, само че е такъв old school, няма да ви дам линк. Как играе с Барселона срещу Реал от 2013 година или 2012. После не го да се позабавляват малко. Не. Това е просто убийствено. Меси, Аржентино, Барселона. Мене забравихте ли ме? Не сме те забравили. Чакай, че аз чета и не гледам какво става. Марто 7, никой не те е забрал, аз сега знам те. Не, той не пита, той е. Ай, Ханчо пита. Ого, рулетка ще има ли? Има, естествено. Човек, това не го очаквах. И аз.
Давай, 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 давай. Давай, бе, чу. Работата не ми е да ви бия. Ако искам да ви бия... Ако иска да наби нещо, ама ще ме тресне ялко. България, естествено, момче. То с чужденец не. Фабиан някой си. Не вярвам. Почкай. Where are you from? Гол! Играете ли просто я виж? Айде, камера! Охо, шиш! Фабианис Генк. Where are you from? Мога ли да пусна песента на Вената? Не, ще има копирайт. Майнкрафт ще има ли? Няма да има, защото това не е стрим на Stingray. Това не е стрим, дори на барабанчик, който не стрим. Даже и нищо не гледа, нито клипчета, нито стримове. Аз гледам клипчета. На какво е? Обърк. Фак! От едни много хубави сайтове. Ха-ха. Когато е забавен. Да. Даже имам и слайдкам. Регистрация, не трябва да се плаща. Аре! Оле, помислих си, че моя аватар тръгна някъде. Ето, най-просто го направих. Одей го обърках и фал. Не, няма фал. Хан Станимиров. Бе, ари, бе! Ай, пак драф и забравихте ли ме? Да, пак то ме направи известен и съм много благодарен. Особено на Хелън. Известен трудно казано. Какво Силно. означава известен? Аз не мога да разбера. Stingray е Фейсбук звезда. Защо няма Фейсбук? Нема, защото нямаме камера. Нямаме пари за камера. Някой иска ли да нас спонсорира? Да, има донейт бутон. Не, че е нещо. Това е на матча. Да, между другото, под стрима има донейт бутон, нали така? Да. Ако искате го натиснете, дадете по някой. Дръгвев. И накрая на стрима ще видим дали някой е донейтвал. И накрая... Който е донейтнал ще... Какво? Ще получи безплатен фейскам. Топа. Stingray е пич, знаем. От най-големите. А барабанчик? Пичка. Фуд драфт, един драфт. Това мина час и половина. Ама аз викам да бегам, че имам работа. Добре, само направим отбора и свърши стрима. Съжалявам, пичове, късно почнахме. Stingray се успа, може е негова вина. Не съм аз виновен. Чакат хода. Ай сега чата да избира формация. Пишете номера, не самата формация, примерно 4-4-2, а номера на формацията. 1, 2, 3, 4, 5. Чил. Пет. 2, 4. Първи път. Чакай, бе. Трябва кое. Те първа сега ще почват. Сега, отдолу виж ли? Сега, гледай, 3, 2, 1. Спама започва. Вие откъде сте? От нас. Първа да майна. Един път, първи път. Deleted link. Някой поства такова. Ага, нека да си хоста. Газарчо, не може да пусваш линкове. 3, 2, 3, 3. Най-хубавата формация, знаете, тройката, 4-3-3, defend, 5. 5 втори път, 3, 3 трети път, продадено. 5 трети път, става сериозно. 1 втори път. То така ги помниш. Иван Димитров, Сина, Левски, София. Да. Фен. Фен голям. От най-големите. Но. На тебе също. Капа, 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 капа. Добре, Ти 5. верно каза, че не знае. Не знаеш кой е капа. Ча, аз на теб ти казах само, че не знам. Ти не знаеш кой е капа. Топка. Капа. Ох, вече не знам. Това е капа. Това е един от модераторите Добре, на каквото се Twitch. падне, защото не мога така да избера. Това е един от модераторите на Twitch. Затварям си очите. Чето ник е Кажете капа. ми... 3, 2, 1, стоп! 4, 4, Никой не 2, избра тази. Нашата система е 4-4-2. Стига бе!
Верно е 4-4-2. ЦСКА са слаби, скачат като жаби, Левски са силни, трябва да ги пофилваме. Ей, ти си голям поет, брат. Ай, 5 ще играем, защото един ми се молеше. Тука... Снимам на Майнкрафт, бе, нямам време, бе, човек. Роналдо. Добре. Стина, защо не снимаш на Майнкрафт? Защото... О, да, работа. Радваше се. Да, стина 4. Еми, Роналдо го избрах. Не, не го стрима, точно така. Той това има преди да. Майче са питали и веднъж питаха как да спрат, как да превъртат стрима. Ама напред или назад? Напред. Гъджо. Ти. Защо изобщо говорим на български футбол, като няма такова? За българ. Виж се, аз не мисля, че няма български футбол. Добре, и Глоин ще бъде окей. Не мисля, че няма български футбол. Защо няма български футбол? Верно, борите са зелено. Какво от това? Като всичко в България е зле. Да. Най-вече законите. Те законите ги има, ама няма кой да ги спазва. Кой е? Примерно ти правил ли си нещо нелегално? Я кажи, правил ли си нещо нелегално? Помни да те чуват. Не съм правил нищо нелегално. Окей. Ще изберем, чакай. О, фак. Негъра избери, негъра. Хубаво, да, негъра ще изберем, ти негъра. Май много хареса то негър. Тука Йоветич или Дестро? Йоветич или Дестро? Дестро, Йоветич. Кажи ми един. Йоветич. Йоветич, окей, Йоветич. Газарчо, какво спамиш, бе, момче? Сега спамирай Газарчо. Сега спамирай Газарчо и спиши сам. Другия негър. Другия. Да. Кателичка, на румите да се качила на табелка, написал с боя стимули. Така. Текс, брат. I love you. Ако измислиш нещо и за мене... Аре нещо за барабанчик, пай, чувствам се излишно. Да направиш. Кое? Момент! Вие си гледате там. Изберете. Окей. Честито! Маркирай фифта. Еп, верно. Кажи името на Галено. Галено. Галено! Кой искам кажем в Галено? Кажи ми името на Галено. Ние Айханчо Станимиров. Айханчо! Айханчо, маме! Що има само един негър? Защото няма два или повече. Стига бъда, бе! Кажи ми името по-лъс. Кажи името. TNT Крим. Тънък траме. TNT, бе. Чао, ти шкряб. Стин, колко си висок. 1,78 м. Много хомо, и аз съм против тях. Ти си запомнила, че аз... 1,78 м. Тази игра опитва ни прецака много яко. И има една госпожа Химия, знаете ли как говори? Абе, момчета! Искате ли да ме изпитам? И ти какво казваш? Да, госпожо. И аз казвам да, госпожо, защото аз знам, че нищо не знам. Качила се на табелка и написал боя да я уча, да се заповядай. Имам меч. И аз Имаш? с две ръкофатки. Не знам кой да изберем тук. Стин, аз съм на 14, колкото теб. Аз съм на 14. И Той е съм на колко? 17. Аз съм на 17. Може би някъде съм записал, че съм на 14 и не съм променил информацията. Живяваш се. Детеняваш се, момче.
Тичо, моето момче, защото няма Клип на пакта. Ами, защото моето момче, един клип на пакта ми е нужен да поне около седмици да бъде заснет. Защото като влезна в пакта няма много време за игра и като влезна поне... Много зависи. Максимум 1 час имам за игра. О, ти си ни какаме, колко си години? Стига бе, тебам. Казваме името някой стример. TNT Crane. Ако искаш, фолни нас, за да може да ти казваме името всеки стрим. Фабианчо, ние всички сме на 17. Ти си много голям, да се не... Хубаво, аз ще оставам стримченца. Да, я ще... Беше ми приятно. Чакайте само да попълним така. Да, беше ми приятно. Ти много бързо е. Автоматично. Така, това ще го кажа за трети път. Беше ми приятно. Надявам се стрима да ви е харесал. Да. Той един ще продължава. Между другото, не, аз спирам също стрима, защото вече час и половина стрима. Утре, последния ден преди Даскал, от да кажем 6:30-7, гледайте дали съм на линия. Тука и може да стримвам. Не обещавам, може. Кой е Батко и Пресли? Батко и Пресли на 20, не знам, някъде там. Фолнете, за да може да не изпускате следващия стрим. Не знам дали ще бъда с Тино и с Барабанчик. Може да съм сам, може и да съм с друг. Една звезда, Иван Йовев. Но това е. Така че последвайте ме и в... чакайте, ще ви прата... Чакайте. Все още не сме свършили. Може да се абонирате и за мен в YouTube. Тук качвам повечето от стримовете. Опа. Да. Между другото, мисля, че, защото видях, че това нещо се го минимизира, когато бъде минимизирано, OBS не го засича. Няма значение. Айде, пичове, бях Барабанчик, беше ми приятно. Да. И на мен ми беше приятно. Последвайте и довиждане. Айде, чао от мен, Делумчо. Утре може да има стрим, както казах. Може. Затова, че не пропускайте, се абонирате или там фолнете, каквото искате. И чао!